Сега ще правя пушка. Чакай да не направя така. Това може само по-голямо светло, тъй че нищо. Така ще го изместим ето тук, за да се вижда. Така не се вижда. Така, нека си изберем долар. Трябва да правя имам 6000 и старт. Моля се ми са прави легендари. Моля се. Така. Нека да започнем. Ще моля да какво статя, че да мога да взема легендари старт. Са попиляни ботки. Тук не трябва да купим. О, 2 леона. Малко не трябва така. Къде му е? Едно. Нормално се да. Добре, пускам супер. Добре. Това е за мен. Сега. Аре, лека вече. Я ви спекли. Добре. Инстри плюс 5. Чтение. Точно 6000. Точно 6000 хора. Точно 6. Така, сега ще се бираме за легендарите. Какво си мисля, че аз събирам за легендарите? Следващото видео ще събираме за легендари. От мен. От мен. Чао!